В събота, 30 ноември, по Черноморието ще преобладава облачно време и след обяд ще превалява дъжд, ще духа умерен, временно и силен вятър от север-северозапад и с него температурите ще се понижат. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 10 градуса, а максималната ще достигне 14. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 3 градуса в Русе до 11 за Бургас, в Шумен и Добрич 5 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Бургас 14 градуса, за Русе 12, в Шумен и Добрич 13 градуса. Температурата на морската вода е от 14 до 15 градуса, вълнението на морето ще е 1-2 бала. В първия ден на декември във Варна ни очаква рязко застудяване. Ще има разкъсана облачност, а максималната температура няма да е по-висока от 7 градуса. Новата седмица ще започне също с разкъсана облачност и малко по-висока максимална температура – около 10 градуса. Във вторник ще е дъждовно и студено с максимална температура – около 6 градуса.